название, Целена. Той е Илия. Днес ще прави видео. Да казваме да на 24. Ти си много голямо. Може да се... Три пъти камъчната хартия, който победи, пече на команда или по-късния победи на камъчната хартия три пъти. Но преди това искам да оставите един лайк, да се абонирате и да отворите камбанката също. За да ви качваме нови видеа. Видео. Да започваме. Добре, аз ще го командвам. Илия, искаш ли да излезем отпред, вънка вред? Само искам да кажа, че сме в Германия и трябва да кажем по-немски, защото хората няма да разберат. Искам да кажеш Ich bin Boss in Deutschland. Това означава аз съм боса на Германия и който ще го кажа един път български и два пъти немски. И сега да тръгнем. Сега аз ще взема телефонът и слия. Какво е това? Сега да излизаме вънка. След вас. Ето хора, заради това да правим. Да, излизай ти. Излизаме. Да. Така, след малко тук ще бъде малко тъмничко или не баш. Слизаме долу. Слави Илия, може би така. Отвънка е пече слънце, но си е доста студено, а ние трябва да излизаме. Тук ли ще го казваш на ресторанта точно? Добре, айде застани там. Не е баш най-отпред, но хубаво, аз ще снимам. Но искам да ви покажа, че тук е много добре. И сега Илия, ти си. Ама силно! Ich bin zu Deutschland Boss. Ich bin Deutsch Boss. Аз съм на Германия шефа. Браво! Така, Илия, искаш ли както сме вънка да си търкаляш ето тук на подовете и ако си избереш някой стол да му целунеш крака? Добре. Кажи, искаш ли? Или аз искам, да. Или аз търкаваш като... Не да се търкаляш, да краеш като бебенце. Това е за кучетата. Не е така. Малко студено. Това не е за така. Доста си е студено, а? Избирам този стол. Ето сега, чакай. Целуни го добре да види камерата. Браво! Така. И сега... Ай, някой чук дойде. Сега се прибираме горе, защото Илия го очакват. Още неща, които той не знае. Сега, слави след теб. Това е нашия камеришач, или както го кажем слимач. И да, камеришач се падна. Слави. Така, прибираме се горе. Така, между другото, нашата къща е много голяма и да. Доста си е голяма, можете да я видите. И така, да тръгнем напред. Така. Сега, това е нашето място. И аз ще бъда зад камера, като... Да, ще бъда малко зад камера. Защото много студено. Има слънце, ама студено. Така, искаш ли да отидеш малко при него, да стои тук на твоето място? Да ви кажа, честно, това е моят брат. Отиде малко наляво. И... Кои сте вие? Коя група? Брайан. Групата на Брайан. Моето истинско име е Слави. Да. Сега, Илия, искаш ли да... Чакай да видя, защото не съм сигурна. Отиваме към хладилника.
В момента виждам много окончателни неща, които Илия може да пробва. Така, сега имаме германска. Това не е лифтеница, това е за момент. Чакайте, ето да видите знамето, че немска, нали? Така, това е от домати и... момент да прочета. Домат с кайма. И сега Илия може да си вземе една лъжичка и да пробва една лъжичка и половина от този сос. Като той за спагети трябва да се вари. Да, но... Заповядай. Добре, сега. Захайте лъжичка. Може ли лъжичка? Добре. Там. Отвори си соса. Много ужасно е, но... Хладилника е шашен. Типа хладилника е Лупни го. Тата ме тече, бе. Къде си ти, бе? Лупни го. Престани, Слави, ела тука. Седни до мен. Айде, това е лъжичка и половина, както гледа. Традиционно, а? Как е? Много хубаво. Ударете един палец за покрепата на него. Добре, те ужал. Още една цяла. Това ти беше половина. Елена. Чакай. Елена ли да се командваш? Чува се гласуване. Вкусно. Така, сега Илия, какво ще направиш? Искаш ли да си хапнеш още една? Гледам ти, че стана вкусно. Да. Между другото, ставете един палец под подкрепа. Слави, ти искаш ли да си пробваш едно? Като начало на това такова. Но отивай там, на камерата. Хора, ми се така, че имам този доволен сос, защото ако го питам, ще се пелилам. Сега си ти. Но е само една лъжичка, хора. Само една лъжичка. Цялата. Как е? Яш. Това е много ужасно, честно казано. Но в спагетите и доматите са много по-добре. И сега. Изпробвах това. Нещо много. Той отиде да го изплюе. Това е за спагети. Изобщо не е като... Хора, това е някакъв сос. Има... Първо малко На здраве. после на път се прави костата и не хора. Да, честно казано, на изображение е хубаво, защото Хора, права за малко зад кадър. Добре, някой трябва да го превери. Слави, може ли да го пребереш? Ти ще имаш ужасата. Така, Илийка, искаш ли да си ядеш още нещо? Какво? Или айде сега да не си ял, че да не повърнеш. Така, Илия, може ли да ми прочетеш тук, където си направил едни разписки, които това е разписка, която си направихме, но тук е нашата истинска това. И честно казано, сега Илия ще го прочете. Това е от някое друго видео, което трябва да очаквате. И сега започвай. Пера на стол. Отдяло. Между другото, моето няма как да прочетеш, защото пиша малко по-неразбрано от него. Аз хора не четах, но съм първи клас. Хубаво. Гледам, че те мъчи. Искаш ли да го оставиш? И раница. Вижте колко гръмко е. Обувка. Лаптоп.
ти половината немски, половината български. Лаптоп пак също. 7 М е Ч К мечка. 8 З В Е Т Е Цвете. цвете. Колан. Как да Л кола. А, колан. М О Л молив. Това е всичко, хора. Така, не мисля, че ще искаш да прочетеш с моето. Хора, вече снимаме 10 минути и 30 секунди, мисля, че. Ядох, беше ужасно. Хора, няма да прочета това, защото аз съм първи клас, но аз още такива. Добре, това е моето. Това е нейната, тя е 7 клас. Между другото, аз мога да го прочета, но така ще бъде Напълно зад не е кадър, но зад кадър не ми е приятно. Затова, че ще го оставим. И сега, Илия, искаш ли, както си тук, нали, си до масата, и как си стоиш и се слагаш ръцете отзад, искаш ли да направиш една хубава гимнастика? Гимнастика, аз не знам гимнастика. Аз не знам. Така. И може ли да ни разкажеш какво е това, защото аз не знам. Ами добре, щом настояваш ти. Добре, да, става. Ето, гимнастиката. И как се казва това, тази гимнастика? Не знам. Забравя. Но просто знам. Ето вижте, сега ще ви покажа друга. Аз знам все повече неща от гимнастика. Ето вижте и друго. Ако искате, ако ви болят ето тук, ще правите ето така. Разбирате ли? Готово, това е. Така, значи искаш ли да вземеш един стол и 3 пъти да го дигнеш нагоре, като трябва да бъде, разбираш ли, с краката нагоре и да видим дали го можеш. Добре. Вземи стол, аз ще ти изчакам тук. Даже мога да ти покажа. Тук, защото много слънце пече в нашата тераска. Ето хора, сега ще трябва да го обърна с крака. Той ще трябва да го обърнеш така и да го вземеш. Сега 1, 2, 3. Готово, хора. Искаш ли да седнеш върху него? И но трябва да го обърнеш към мен. И да седнеш и да се правиш, че караш Ламборгини направо. Но как караш так клас, така с разкъмчени крака. Ти да видиш.